Само в момента, в който му показахме този документ, който се казваше Сочоно. Веднага събира въници всичко и прррррр за сладката. По алеята изнъж пред нея кобра, ама сега се надига с... Да, с качулка. Болката от това нещо е огромна. И то охапа в задника. Е тук, в този мускул. Това бил мъжки. Значи, 3 дена беше блокиран. Да, когато умря участник. Нали, това беше... Това е най-гадният момент в целия ми професионален живот. Ти като си ходил в... Като сте пътували през океански там за Мексико, ходили сте на оглед за локации, за реалити, за сериал? За Survivor. Това беше специално за Survivor. Ето, давай да се върнем на Survivor. Как? Вие правите втория сезон. Първия сезон го прави друга фирма, после взимате... Е, прави го Слави. Това беше малко след като се разделихме с него. И той направи първия сезон. Дори тогава имах обаждане да се върна, да не се разправяме, да не се караме, да не се разделяме, нали, да правим Survivor, ама бях взел тогава такова решение, за добро или за лошо, и бях се тръгнал по някакъв свой собствен път и не се изкуших тогава, без да знам, че на следващата година всъщност ще започна да правя Survivor. Survivor е голяма магия за мене, голяма любов за мене. Не знам това дали е интересно на някого, но това е голяма емоция. Обиколихме няколко пъти тропиците, да, покрай тези location scouting, да, нали, търсене на тези конкретни места. Те трябва да отговарят на много условия от тези локации, защото най-малкото не трябва да има цивилизация около плажовете, на които се снима. Такъв е формата. Те трябва да бъдат абсолютно изолирани участниците от външния свят. И днес да намериш красиви плажове, които да са обезпечени, обезопасени. Да. Е много трудно. Да няма цивилизация, да няма рибари, лодкари. Искам ти кажа, че там, особено в Азия. Между другото, между Америка и между Азия няма никаква разлика в тропика. И животинските видове са ни същи, растения, всичко. Обаче хората са много различни. И в Азия имат едни лодки, които те са с двигатели от вентилаторчета. А, ето да. Виж, това е с Владо и с Николай Мутафчиев, режисьора, който е на втори план отзад. Да. Изключително интересна фигура. А тук Владето, виж колко е младичък, миличкия. Тези азиатците имат едни рибарски лодки, които те са с гребла, обаче слагат едни малки двигателчета от вентилатор, буквално да. Вентилатор. Да, бе, вентилатор сега много сложиш и да се върти. Това е нещо ужасно шумно. Ужасно шумно. И като се появи на хоризонта една лодчица, докато мине, това са... Може 40 минути да минава. А ти всъщност то целият звук влиза брутално в микрофон и ние не можем да работим при тази ситуация. Единствено го бяха решили камбоджанците в Камбоджа. Как? Това нещо. Когато отивах... Нали, изобщо, когато отивам някъде с голям екип да снимам, да било то Survivor тогава, нали, след това и сериали, нали, тук от септември до декември бях в Велико Търново, където снимах един сериал изключително време, изключителна работа в Велико Търново. Хол ли си в Велико Търново? Това е страхотен град. Добре. Имаш ли турне там? Не. Трябва да направиш. И слушай, винаги задължително трябва да имаш контакт с местната власт. Нали, а когато правиш Survivor, задължително съм ходил по министерства, имал съм срещи с министри на култура, на туризъм и така нататък, защото ти трябва да бъдеш обезпечен от гледна точка на сигурност и на всичко. Трябва да има евакуационни планове. Трябва да е ясно всяка една минута, като се случи нещо, какво се прави. Не е така импровизация, как ние тук с тебе си теглиме лукуми. Трябва да е ясно, трябва да имаш контакт с полиция, пожарна, здравна помощ, логистика, горива, работи, всичко. Трябва да си го предварително си го направил, за да можеш да реагираш адекватно. И когато бях в Камбоджа, получих от тогавашния министър-председател, той е легендарен, Хун Сен, получих един документ от министъра, с Хун Сен не се виждах, но от министъра на туризма, мисля, че беше. Слушайте, това е забележителна история за демокрацията по принцип.
един документ, който беше точно едно изречение, нали, което пишеше, че на приносителя, на мене и на моя екип трябва да се оказа пълно съдействие отдолу подписа на Хун Сен. И аз казах, чудесно, нали, за мен това е... Сега, ако ти дадат на теб един такъв лист от премиера или от президента, какво ще го правиш, нали? Ще си го имаш. Обаче в Камбоджа не е така. Когато си тръгнахме оттам и местния там французина, продуцента, който ме водеше, ми каза, слушай, това ти е най-важният документ, който получи. Викам, защо, какво да правя с него? Трябва да го фолираш, за да не, водата да не го мокри, и с този документ, където и да ходиш, винаги ще бъдат отворени вратите. Ми казвам, добре, аз си мислех за институции. Не съм знаел, че тези лодки, които парпореха рибарските, защото нашите имахме такива спидботове, бързи лодки, които отиват, нали, моля ви се, нали, ние снимаме тук, това, те въобще не отразяваха. До момента, до който французи не ми казва, защото аз викам, да се обадиме някъде, това, ние не можем да работим по този начин. Те рибари са си тук, тези лодки ние блокираме. Той каза, нали, имаш документ? И казва, ми, какво, на рибара ли да го покажа? Той казва, давай, покажи го на рибара. Аре, бе. Отивам с лодката и този рибар, който въобще не ни отразява, нали, той не разбира езици, нищо има с нас, нас има местни, такова, той нито отказва, нито нищо. Само в момента, в който му показахме този документ, който се казваше Сочоно. Така се казваше. Не знам какво значи Сочоно. Показваш Сочиното, веднага събира въдици, всичко и прррррр с лодката, даже с греблата, защото по-бързо изчезва. Така че, нали, затова казах, това е един основополагащ въпрос за демокрацията, нали, затова виж как режима на Хун Сен ми реши въпроса с едно Сочоно. Това в кое? В Камбоджа? Това в Камбоджа, да. Колко време преди да започнете снимането на реалитито се занимавате с такива организационни неща? Дет сега каза. Да кажем, локейшена, обикалянето е, трябва да стане между седмица, десетина дена, максимум две седмици, прекусили, защото това е адски уморителна работа. Много интересно, обикараш навсякъде, къде ли, какво ли не, но трябва да стане, нали, нещо такова бързо. А след това вече, като почне, снимките на един формат, минималното време са били някъде 2 месеца и половина, нали, миналото къде беше по-кратък сезона и беше по-кратък, до 4 месеца обичайно. Значи, 3 месеца и половина, 4, живееш там. И за това време, това вече не е туризъм, нали, не е нещо, ти първо свикваш с климата. Най-важното нещо е с климата. Аз много обичам между тропика. Отначало, като тиеш, като спреш на тропически остров, нали, първото нещо имаш, че ти сяда един слон на гърдите и не може да дишиш заради голямата влага и заради голямата жега. Но всъщност след това свикваш с климата, свикваш с местната кухня. Като казах, това беше в Филипините, мисля, че бе. Не, в... Добре, няма значение. Там беше в Азия някъде. Един от най-вкусните ресторанти беше едно място, където просто това е отворено място, сложени ни колци, сложени горе ни ламарини. Това е там, защото по тропиците има 2 сезона. Сух и мокър, нали? Като вали дъжд и като не вали дъжд. Иначе температурата е целогодишна еднаква. Под това нещо сядаш, жестока морска кухня. И когато казвам турентата, къде е, като е там, отивам по едни стълби, които са изрязани в самата пръст. Да. И до туалетната едно пространство, което е малко по-голямо от това, едни черги сложени и там деца, жени, лежат си такива, нали, те да. Там живеят, разбираш ли? Така живеят. Което, нали, аз, а от тази страна има някакви туалетни, които ти, нали, малко е... Да. Очевидно за тях тази естественост нямаше проблем, нали? Но за мен беше притеснителна. Но не това е най-интересното. По-интересното беше, че въпросният Иван Спасов, моя колега, с който сме заедно, нали, той е много такъв гнуслив. Той не обича такива неща. Нали? Прави си дезинфекция на ръцете много преди да се стане COVID-историята. И сядаме в този ресторан. Той каза, как тук ще ядеме, нали? Каме, що не неме то? Това е супер вкусно. Те ги вадат, виждаме рибарите, които носят риби, морски неща. Те ги вадат просто изумително вкусно нещо. И такова. И той каза, как ще ям от такива пригори, които са... Те носят и слагат едно бум, едно такова чаша, като тази твоята ледарка. Вътре вода и вътре прибори, лъжици, вилици, да. Такива неща. И той каза, за мен е клечки. И като си мислиш, ще му донесат клечки в да. Такова заеднократна. Те донесоха е така втората ледарка, бум, вътре клечки. Ползвани клечки. Ползвани клечки, да.
Продължавам си мисълта, че когато отиваш, когато заживееш с местната, с местните хора, да. Когато започнеш да ги опознаваш, обичаите им, кухнята им, културата им, това е нещо, което е наистина изключително изживяване. Не знам дали това е интересно, което говорим. Да, и то много. Тези... Ето го Иван, ето това е Иван да. Спасов, да. А пък, ами буболечките? Това, между другото, по тропиците най-големия проблем всъщност въобще не са те много хора стават змии, гущери, работи. Това всъщност въобще не е проблем. Имали сме инциденти с змии, даже, с змии, даже миналото година имаше участничка, която беше ухапана от, от змия, но това не е големия проблем. Най-големия, те не са чак толкова... Ти не да живееш сред змии, които нали, къде, да се чудат. А къде, като ги гледам, живеят сред змии, бе, батко? Те често, те са животни, които бягат от... Те ни усещат много преди тях. Да, това имаше един много гъщера лошо... на Survivor. Помниш ли го гъщера от Survivor? Да, имаше. Има, те бягат. Да, така е. То да. Видят камерите. И бягат, да, шумно, да. И казвам, че най-големият проблем са инсектите на Survivor. Въобще евентропиците. Това е да те ядат комари, разни мушички, има едни такива сънфлайсове. Те са много, много, много малки. Как ядат те неща как и въобще... И много е трудно, защото тези репеленти, така наречени, да. Нали, които се пръскаш, те са по-скоро са за комари и за някои неща. Но тези малки мушички, които са точно като върха на игла, те са толкова малки, ти не ги виждаш дори. Те са ни черни точки все едно, които живеят в пясъка и излизат на изгръв и на залез и когато вали дъжд, направо те изяждат, ставаш като от чарка. Аре, бе! Ама целият ставаш на плюски. Тези неща няма как да ги... репелентите не им действат. Да. Начина по който се предпазахме от тях, взимаме такова олио, бебешко олио, нещо такова. Така? И това като се намажеш, то прави един филм и поне те са много малки. Хлъзгат. И те се, не се хлъзгат, дават се направо. Аре, бе! Така че за всичко е измислено. Така че инсектите са най-големия проблем. Добре, да ми, ама на участниците змиите дават... не са такива да идват да те ядат, да те нападат и не знам си да. Какво. Имахме една история с една кобра, брат, че това беше в Филипините вече. Да. Една колежка я видя, върви си по алейката между тесени такива кабани, като бунгала. Mm-hmm. Индивидуални къщурки такива едни, то цяло такова като комплекс. И тя върви по алеята и знаеш пред нея кобра, ама така се надига с... Да, с качулка. Много приятно. И веднага там дадохме сигнал, едно друго, тя беше от мене до тебе дълга, тази кобра. Оказа, че е бейби кобра. Аха, те да, са наистина. Тия бебетата. Да. Верно, знам ги, да. И дойдоха едни филипинци с едни дълги такива. Пръчки. Бамбукови, ама дълги от мене до стената. Да, да, сладкото. И я убиха по много брутален начин, защото тя почна да бяга, да се под кабаните ровиха. Те бяха бригада от сигурно 10-12 човека. И я намериха, убиха я и така. Но казаха, че кобрите не влизат в къщите. Нямат такъв навик. Но как живееш след това? Като, не знам, как стоиш там. Как стоиш там, нали? Колко два месеца, да викаш ти два месеца сме там. Да, както това един, е невъзможно. Един мой приятел, Сабунгеро, звукорежисьора Филчев, в банята си влиза и вижда една змия, която се препича на слънцето, на слънчевия лъч, който влиза вътре. И не беше, нещо се беше борил да я убие. И вика, кво? Накрая беше убил. И ако не бях убил, няма как да се върна в тази стая да спа повече. Да, ако да. Ако наистина, ако не разбереш, си после. Да, ама не знам дали са интересни тези неща. Обаче, ти кое мислиш, че е интересно сега? Знам ли? Да, интересни са само като са вече на плажа, голи, охапани и такива. Миналата година отивам в Филипините. И умират там и да ги снимаме чак. Миналата година отивам в Филипините също? И в още първата вечер, в която да. Влизам, дигнал съм си възглавницата, защото се опира на стената, защото те са малки кабаните. И съм нещо в устройствата електронните, така река, приключвам, свършвам, оставям го, айде ще лягам, дърпам си възглавницата и виждам една скалопендра. Знаеш ли какво е? Е, това с многото крака. Е, ако твоите, който го прави, може да извади една скалопендра. Ама е такава, се е такива крака. Е такава стоножка. Това е нещо, което което наистина, ако те охапе в някаква област, да. Наистина може да навреди ужасно много, но болката от това нещо е огромна. Един приятел беше снимал овраца в един вход такова. Значи това е нечовешка болка. Сериозно ти казвам, ужасно. Е, те са във Враца и в Филипините. Да. Те са побратимени. Ама, да знаеш, че овраца ода ти на дискотека. Да. Не може ли да намерите скалопендра? Ужасни са. Да. Както е, това чудо... И като лапа... Значи като го видях това нещо,
започне някаква жестока битка и с една такава син термос успях да я вкарам вътре. Може да влезне в термоса? Това, на две я разцепих и влезе. Не, той е с широко гърло. И успях там да я вкарам и затворих. Това нещо седя живо от три дена вътре, мърдаше. Аре! Покажение, че беше разполовена на две. А аз го запазих, за да, нали, защото говорих там с тези местните, да кажат какво е, що е и така нататък. Иска да кажа, че от този ден нататък нямаше ден, в който като се прибера. Да. Как се прибра? Да. Е, това е тази гадина. Да, но тук изглежда, тази е малка, тази може да е, има ни такива, които са по... Тази може да е бейби. Не, тази може да е от Враца да е. У нея са по-големи. Не, у нея от Враца са руси. И са им по-дълги краката и така. Във Враца с калопендрите съвсем други, бате. Значи това е, имаше един екстремен печага в интернет, да, който на тялото си пробва ухапвания от различни неща, включително от змии, от такова, от скорпиони. Да. Значи взима животното и го оставя да го хапа. Да. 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 Чукнете в интернет има всичко. Всичко има в интернет. Нали, това даже е странно, че е само един такъв, който се пробва с тези неща. Да. Но може да въведеш такава рубрика в твоето. Може да направи така. Значи, болката му от скалопендрата беше по-силна от змии, от такива, от скорпиони, от всякакъв. Това хапа по-силно. Болката е много по-болезнена, защото това, което вкарва вътре като токсично вещество, да, е много болезнено, зверски болезнено. Добре, бе, как се навивате да ходите да снимате това предаване? Това е велико преживяване. Да. Това е велико преживяване. Велико преживяване. Да, бе. Имали сте много откачени случаи там по време на заснемане? Имаше. Сетих се за още 10 такива случаи. За една участничка, като я ухапа, па не е някакъв черен скорпион ли беше, бял ли беше. Та тея местните викат, о, слава богу, че е бял или черен. А не е ухапа. Това има нека ухапа. И то ухапа в задника. Е, тук, в този мускул. Това бил мъжки. Значи, 3 дена беше блокиран кръка и от болка, и от всичко. А тази, която ухапа змията, защото бехме много оплашени, защото не знаехме каква е тази змия, нали? Ама тя е участник. Участник, да, тя се върна след няколко часа, се върна в играта. Нито я болеше, нито нищо. Но си имаше два зъба харабийски, да, където беше. Някъде, не знам къде беше ухапала, някъде, не по крака ли, добре, не знам. Добре, вие как реагирате в този момент като екип, ти като продуцент, какво се случва? Тия хора са подписали договор, да, но въпреки това, вие като загриженост. Като го чух, защото това беше миналата година, като го чух това нещо, бях в шок. Те вижте, мен ми се случило най-лошото, което може да се случи в Филипините. Това не е въобще смешна история. Когато, не знам, но не знаех дали споделил нещо. Да, когато умря участник. Нали, това е най-гадният момент в целия ми професионален живот. Само да... Когато снимахте в Филипините, кмета на Раднево беше на... Не на Раднел? Да, на Раднел. Беше участник в Survivor. И той почина... Но Чародиничаров, светла му мир на праха му, да. Човека почина в формата. В формата Фериан почина, да. Получи масиран инсулт и така нататък. Това е една история, която е, тя е тъжна тази история. Освен това, напомнянето на това нещо, може би ще създаде и болезнени чувства и спомени в неговите близки. Но беше наистина много нелепа история. Много нелепа история. Не е точното определение. Една много тъжна история. Тъжна. Той беше много готин човек. Когато разбрах, че кмета на нещо си, нали, да, случая на Раднево, иска да участва в Survivor, за мен беше екстравагантно решение на кмет, който просто така се събудил днес и решил, че иска да ходи на Survivor. Когато се запознах с него, когато иде на кастингите, той е бивш каскадьор. Той също беше и певец. Но той имаше такава спортно минало, имаше, бил е каскадьор в Бояна в тези най-силните години на каскадьорите. Те го познаваха, той ги познаваше и така нататък. И всъщност беше един човек в една много добра кондиция физическа, обаче се случи това с този инфаркт и беше, наистина беше много, много потрясаваща история. Не мисля, че това е нещо, за което трябва да говорим сега, защото е тъжна история, пък да, не искам да... Но беше ужасно нещо. Това е, аз тогава бях и водещ. Аз бях водещ това тогава. Твоята роля в това? Значи, моята роля беше ужасна, защото освен, че бях продуцент, това бях и водещ. Защото оригиналният водещ, Владо Карамазов, който го бастисаха тук с лекота в този сезон... Да. За Ваня Джаферович, който пък е твой победител. Той е мой победител и е много готино момче, ама някак си...
Да си водеш не е, не е лесна, не е проста работа. Това е все едно Владо да го сложат, той играеше защитник в Локо София и Берое. Да. Все едно Владо Карамазов да го сложат в Берое, защото е много готин, нали, да, централен защитник. Еми не е същото. Но както и да е. Иначе Ваня е много готино момче. И по някой път играме футбол с него. Но както и да е. Да се връщам на онази много болезнена година, в която Владо Карамазов не можеше да дойде от първия снимачен ден. Той може да дойде примерно от шестия снимачен ден. Това също е една много дълга история, много дълга сага. Защо не можеше и как? Но това е друга история. Друг път ще я разкажа или някъде друга да ще я разказвам. Тя е забележителна история. Както и да е, Владо дойде на шестия ден, а пък аз бях водещ, защото аз бях водещ на студията и Владо каза, аз не искам друг водещ, нали? Нека с тебе да си разменим местата. Смятам, че така е най-окей за формата, за зрителите и така нататък, което е редно, нали? Така е, да. Сега не мога тук за първите 5 минути на твоето шоу, нали, да дойде някой друг. И после ти да застъпиш, да. Да, и след това ти да си дойдеш, защото примерно си, имаш някаква работа. Така. И когато се случи това нещо, се случи точно пред мене. Значи не искам да говоря за това наистина. Това е тъжна история. Само и това, което иска да кажа, този нюанс. Очевидно от стреса адреналинът е толкова силен, че просто ми блокираха мускулите. Дали? На краката, да. Не знам. Случат се биохимични в процеса, биохимични процеси в организма, които човек не може да ги контролира. Това е по-силно от теб. Това е просто явно се напълнили някакви... Блокираха ми краката. И те колегите викат, клякай, ставай, някакви таки. Клекнах и не мога да стана. Да. И те ме дигнаха ме води, някакви такива неща. Нали? Някаква изумителна история беше. Това е интересна история, но не е за този формат. Дай да не я говорим тази история. Връщането е болезнено. Все пак да кажа, пак мир на праха на човек. Мир на праха, да, когато се върнах, първото нещо, което на направих, беше да отида в родния му град при неговите близки. Но това е. Можех само да пренеса спомена за него. И за неговата голяма мечта да бъде част от Survivor, и той беше наистина уникален участник, обаче така се е случило. Така че, когато говорим за миналата година, като ухапа участничката тази змия, да, това вече е много... Това е... Или пък преди това, когато имах много тежък случай с Здравко Здравков, националния вратар, който пък беше получил... Беше го влезнала вода в дробовете от една игра и беше болница. Солена вода, това е ужасно страшно. Да. Бяха му се напълнили дробовете и също имаше... Минахме през много критично нещо. Така че много е критично и екстремно шоуто. И винаги се случат някакви такива неща, защото адреналин е много силен. Когато си пред камерите и когато се бориш и когато си в такава битка и когато си в условията на реалити, в което си изолиран от външния свят... Да. Просто всичко се променя. Усещанията, представите, болката на границата на търпимост на болка, границата на търпимост на риск и така нататък. Много, много, много се променя това нещо и това трябва да се контролира. Това е работата на продуцента, а не да прави така, че да спечели Гошо или Тошо или Тото, примерно. Да. Нали, което няма лошо Тото да спечели, но нали, не му е работата на продуцента. На продуцента трябва да обезпечава продукцията и да мисли на първо място за здравето и сигурността на хората.